внимание. Ето всички момичета и всички гости, ако обичате за малко внимание. Сред тук присъстващите има една дама, която днес навърши 50 години. Една невероятна възраст. И друга има. И още една дама, тя се казва Ренета. Ренета! Ренета! Абсолютно. От всички нас и от всички гости искаме да я поздравим. По случай 50 годишната. И да я закри. Да ти кажем, че много те обичаме и че това е само една фактология. От тук нататък има едно ново начало.